Три киносалона в столичен мол едва събраха всички желаещи да видят новия филм на Ник Илиев «Живи легенди». Актьорът събра много приятели и колеги, за да представи лентата, и то два дни преди официалната премиера, която е навръх Свети Валентин. След «Чужденецът» това е втория филм, на който Ники е сценарист, режисьор и освен това играе заедно с съпругата си Саня. И този път в него филм участие записва чужда звезда – легендарният Микеле Плачидо. Силно участие в «Живи легенди» записват още Орлин Павлов, Яна Маринова, Любо Ковачев, Стефан Щерев и Георги Кадурин, който е и вуйчо на Ник Илиев. Историята разказва за героя на Орлин Павлов, Павел, който е преуспял бизнесмен. Той претърпява инцидент и изпада в кома. Когато се събужда, се оказва, че има частична амнезия и не си спомня нищо от времето след абитуренския си бал. Следователно, хората, които той чувства най-близки, са неговите бивши съученици. Затова решава да се върне в родния си град Балчик и да ги види отново. Там Павел се забърква в поредица от щуртии, които преобръщат целия му живот по неочакван за него начин.